Новите ограничения засягат едрите земевладелци. Това са старши притежателите на водни права, които са ги придобили в началото на 1900-та година, а именно собственици на лозя, ферми и овощни градини. До този момент те можеха да продават водата на други потребители, но днес водата им попада под контрола на градския съвет. Лимит е наложен за потреблението на вода за напояване на насаждения и поене на добитък. Нарушителите пък подлежат на финансови санкции. По-рано властите наложиха ограничения и на младши притежатели на водни права, придобити след 1914 година. Причината за налагането на мерките са близо 4-годишните суши в американския щат. Според специалистите, 2015 година е най-сухата година от 40 години насам.